three, four. Творби на забравени български композитори разплакват публиката на най-бляскавите световни сцени. Човекът, който отново вдъхва живот на български творби от средата на миналия век, се казва Герган Ценов. Всички сме учили по история за трите плана за освобождение на България. Чрез просвещение на Любен Каравелов, чрез освобождение отвътре на Васил Левски и чрез леги отвън на Раковски. Мисля, че моят начин да помогна на ситуацията, която съществува такава, е отвън. Повече от 10 години световно изявения диригент и пианист Герган Ценов има една мечта. Да представи на света потулени и често нечувани произведения от български композитори, предимно в началото и средата на 20 век. Това са творби, които господин Ценов характеризира като съвременна класическа българска музика, която малко хора познават дори и в родната им България. Що се касае до поколението на Лазар Николов, Константин Илиев, Иван Спасов, Васил Казанджиев, Георги Тутев, Симеон Пиронков, практически след смъртта на тези композитори, които си отидоха, те бяха забравени от българите и това е престъпление. За да възроди тази музика в края на миналата година, господин Ценов създава камерен ансамбъл Ценов, съставен от български и международни музиканти, завършили в най-елитните музикални училища в САЩ и Европа. Те се залавят с подготовката на концерт, който да се проведе в сърцето на Манхатън. Мисията на този проект и на този оркестър е да изпълнява приоритетно и да популяризира музиката на българските композитори. А специално за първият концерт решихме, че наистина бихме искали да афишираме тази програма по възможно най-очевидния начин. И затова решихме да представим програма изцяло съставена от произведения на български композитори. Двама от избраните композитори за дебютния концерт имат пряко влияние върху музикалното развитие на господин Ценов и пораждат любовта му към българската съвременна музика. Той учи композиция при Иван Спасов и дирижиране при академик Васил Казанджиев в Националната музикална академия Панчо Владигеров в София. Беше много важно, че научих за тази музика от самия извор, от тях. Аз не научих за тази музика от четивата, от учебниците, където нещата винаги са официализирани през погледа на друг човек, но се запознах наистина от извора. През 1999 година господин Ценов заминава за Съединените щати, където с пълна стипендия завършва магистратури по пиано и дирижиране, съответно в Montclair State University и световно признатата музикална академия Juilliard. След завършването си започва да дирижира редица елитни оркестри из Нью-Йорк и страната, като не пропуска възможност да вмъква и българска музика. Всеки един симфоничен оркестър или музикант, който идва от чужбина в Нью-Йорк да направи своя гастрол или изпълнение, изпълнява предимно музиката от страната, от която идва. Докато ние българите винаги предпочитаме да изпълняваме музиката на другите страни и държави, тук нещата могат да се коригират много лесно. Просто трябва да се вгледаме в това, което ние сме създали, да го оценим и да започнем да го изпълняваме, защото няма кой друг. За дебютният концерт господин Ценов избира произведения на Любомир Пипков, Иван Спасов, Васил Казанджиев и Лазар Николов, които според него най-ярко показват един широкоспектърен образ на българската музикална култура от средата на 20 век. Колко това са били малки революции. И в четирите произведения имаше момент на предизвикателство, момент на неустойчивост, което мен лично като музикант винаги ме интересувало и вълнувало. Бих искал на този проект да се гледа като, може би, един малък ледоразбивач, зад който следват огромни флотилии с други музиканти, с други оркестри, с други идеи, които изповядват същите искрени и самоотвержени идеи към една, според мен, благородна мисия. Един от хората, които най-силно подкрепят господин Ценов и новото му начинание, е съпругата му Диляна, която също е музикант. Тя свири на цигулка в Гранд операта на Флорида и въпреки, че по-голямата част от музикалното и образование е протекло в България, признава, че преди да се присъедини към камерен ансамбъл Ценов, тя не е чувала произведенията подбрани от съпруга й. Аз вече от 10 години свира в оркестър. Когато ни дадат произведенията за програмата, общо взето произведенията се знаят. И може би има едно или две произведения, които никога не сме свирили или не сме чували. Докато този концерт имахме 4 произведения, които не сме чували, не ги познаваме. И не само това, и технически програмата беше много предизвикателна.
Диляна също сподели, че произведението на Иван Спасов Движение за 12 струнни инструменти дори не е имало запис, който тя и колегите й да чуят. Когато се появих на първата репетиция, мои колеги от оркестъра дойдоха при мен и казаха: Диляна, какво ще правим с Иван Спасов? Това произведение е много трудно. Ти, понеже си с Герган живеете заедно, той казал ли ти какво очаква да чуе, как очаква да прозвучи? Но според Диляна, точно тази неизвестност е открехнала креативността у нея и колегите й. Беше трудно в началото, после стана интересно, а накрая стана и забавно. Дългоочакваният ден настъпи на 29 май тази година. Инструментите се настройват, музикантите се разсвирват, а публиката заема местата си. Дебютният концерт на ансамбъл Ценов прозвуча пред международна публика в залата Бруно Валтер в Линкълн Център. Не е нещо, което чуваш всеки ден. Хубаво е, рязко, вълнуващо. Отваря ти очите. А произведението на Иван Спасов, за което музикантите най-много се притесняваха и вълнуваха, се превърна в един от хитовете на вечерта. За много от посетителите на концерта и музикантите беше пръв досег с тази експериментална музика. Импровизира се до известна степен в това произведение. Но като че ли това произведение действително направи така най-ярко впечатление с своеобразността си. Очарована съм. Приятно, много приятно съм изненадана. Тина Гонзалес, която от 20 години работи в Juilliard School, е един от хората, които работиха зад кулисите, за да помогнат на ансамбъла да се реализира. Работейки в Juilliard, се запознах с доста български музиканти и осъзнах, че за страна с такива богати музикални традиции почти не познавам техните композитори. Така че това беше първия път, в който се докоснах до тях. Беше наистина интригуващо. Музиката е наистина невероятна. За диригента и създател на ансамбъла Герган Ценов, тези топли отзиви са не само една сбъдната мечта, а знак, че българската съвременна музика има място на световната сцена. Публиката определено хареса музиката на българските композитори, които изпълнихме, и даже имаше отзиви след концерта и хора, които дойдоха преди мен, казаха, че са плакали по време на концерта. Конкретната цел на този концерт беше да запали искрата и аз се видях тая искра в очите на хората, които дойдоха да ме поздравят, отново не само българи. Нью-Йорка е една пъстра публика, в която одобрението на публиката означава, че тази музика се харесва едва ли не в цял свят.